Двойно повече хора и време ще са необходими този път на информационно обслужване за изработката на изборите 2 в 1, които ще се проведат през юни. Въпреки това не се очаква забавене в самия процес и обработката трябва да приключи в законовите срокове, увериха от ЦИК. Подробностите сега ще научим от Камелия Колева. Добър ден! Добър ден от Централната избирателна комисия. 12 дни остават до изборите, а днес от информационно обслужване компанията, която ще обработва резултатите след вота, демонстрираха как работи софтуера, който ще извършва и обработката на тези резултати. Оттам посочиха, че заради това, че изборите са 2 в 1, а именно ще гласуваме и за Европейския, и за Българския парламент, ще се наложи да се обработват и двойно повече резултати, а това ще доведе до забавенето им. И за да не се стигне и до забавене в сроковете, в които трябва да бъдат обявени тези резултати, от компанията наемат двойно, тройно повече хора, които да отговарят за обработката на тези резултати. Тези хора ще работят на няколко смени, за да се случи всичко в дадените от закона срокове. Да чуем още. В ЦИК на една смяна ще бъдат понад 100 оператора, както колегата каза. Така че очакваме да се справим с огромното количество информация. Голяма част от страната, в сравнение с миналия вод, свършихме с една смяна много бързо. Сега планираме навсякъде, в цялата страна, 2 смени, което означава и понеделник до края на деня. След по-малко от час ще се проведе и редовният брифинг на Централната избирателна комисия, на който очакваме да разберем дали подготовката на вота 2 в 1 се движи по план. Благодаря на Камелия Колева. Продължаваме с другите вести в емисията.